Ракията е напитка, въплъщаваща в себе си живота, културата и традициите на българския народ. Винпром Пещера започва да пише своята история в далечната 1939 година. Съхранявайки майсторството на местните лозари и винари, компанията насочва усилията си към производството на традиционна българска ракия, съхраняваща в себе си историята и патоса на българските земи. Следвайки изкуството на прадедите ни, ние вплетохме богатството на нашата страна и топлотата на семейните традиции. Получихме една мека напитка с хармоничен вкус. Този продукт ние нарекохме ракия, пещерска гроздова. Пътят на българския еликсир започва символично на 14 февруари, празника на светеца, закрилник на лозето, виното и веселието – Трифон Зарезан. На този празник семейството на Винпром Пещера се събира да зареже и полее с вино за здраве и плодородие лозовите насъждения. Местният поп пее за здраве, хората от близките села вият кръшни хора, за да може земята да се усмихне и да дари хубава реколта от сочно и ароматно грозде. От решаващо значение за качеството на най-българската напитка ракия са подбора на климатичните и почвени показатели. Избирайки само терени с изключително благоприятни климатични и почвени условия, ние се радваме на най-добрите плодове за създаването на една блага ракия. В производството на пещерска гроздова се обединяват усилията на специалисти от цялата страна, за да бъде създаден продукт, който да докосне душата и сетивата на всеки от нас. Заедно с наши партньори от над 100 кооперации полагаме специални грижи за лозови насъждения от общо 100 000 декара. Сортовете, които отглеждаме, са създадени под контрола и грижата на най-добрите специалисти в страната и са изключително ориентирани към производството на ракия. Това са Юни Блан, Мускат, Червен мискет, Димят, Памид, Совиньон Блан, Мерло, Каберне Совиньон. Гроздоберът започва едва, когато плодовете достигнат оптимален баланс на технологичните показатели. Така ние преработваме само продукт, готов да се превърне в еликсир от ароматна течност. Гроздето за производство на пещерска гроздова ракия се бере с песен на уста и много любов. Така всяко едно зрънце, от което се създава нашата ракия, попива слънцето, емоциите и традициите на българския народ. Откриването на гроздобера е специален празник за всеки един от производствените ни центрове, разположени в сърцето на Южна България. Първият камион с първокласно грозде се посреща тържествено. По традиция, производственият менеджер открива гроздобера с бутилка шампанско и менче с вода. Така ние се подготвяме за поредния успешен сезон. Прилагането на съвременна технология с модерно оборудване позволява да отделяме всяко едно зрънце от чепките, за да може да използваме само най-доброто от плода за направата на българския еликсир. По този начин се получава чиста гроздова каша само от зърна на подбрано грозде. Ферментацията се провежда от специално селектирани винени дрожди и при прецизно следене на температурата на всеки един от резервоарите.
След приключване на ферментацията, младите вина се дестилират в апарати с непрекъснато действие. Дестилацията е процес, който според исторически сведения България познава още от 9 век. Дестилационните колони на Винпром Пещера са изработени според традицията от мед, но и усъвременени по наше ноу-хау, позволяващо да получим една изключително пречистена, префинена и ароматна гроздова ракия. След органолептична и физико-химична оценка, младите дестилати се категоризират и се оформят различни партиди. Те се съхраняват в 500 литрови бъчви, изработени от странджански дъб, който спомага за придобиването на хармоничен аромат, мек вкус и кехлибарен цвят. Съхраняването на младите дестилати е процес с различна продължителност. За различните блендове се използват дестилати, старели от 6 месеца до 3 години. След процеса на съзряване, всяка една от партидите се оценява чрез дегустации от нашите експерти, за да получи своето направление. Дегустацията е тежък творчески труд, при който са впрегнати всички сетива на майстора блендър. Изкуството се състои в високата аналитичност на мисловната дейност, необходима за да бъдат преценени качествата на всяка една напитка. Отчитайки достоинствата и предимствата на всяка една от партидите, ние създаваме блендове, събиращи в себе си само ценните качества от дестилатите, така че да получим един богат и хармоничен продукт. От тук блендовете поемат своя път, преминавайки през модерни цехове за купажиране. Те дават възможност продукта да бъде съхранен в максимална степен и да извършим с абсолютна прецизност едно финно филтруване. Нашата модерна и изключително добре оборудвана лаборатория ни служи за гарант на високото качество на нашите продукти. Използвайки съвременна техника, ние бутилираме не само един продукт, но и резултата от усиления труд и емоцията на едно голямо семейство, обединено в създаването на най-българската напитка, многократно отличена с награди и признания. Защото създавайки пещерска гроздова ракия, ние искаме да дарим мека топлина и да разкажем за духът на България. С пещерска гроздова. Мека топлина.